Така, намираме се на връх свещник с Евгений Гарабитов. Hello. Ето го точно за един час от колата, потвърди. От 10.33 до 11.33 точно. Точно, така. Този клип е за Ивелина Крайчева и нейния антураж. Нейния антураж от мисири. Ето сега да ви покажем гледката. Духа силно вятър, жалостно. Гледката е факт. Значи вижда се. Натопите. Вижда се. Поздак. Вижда се отзад Славянка. Ето Славянка. С голям царев връх. Коцев връх. В дъното се вижда една неидентифицирана планина, която все още не смеем да назовем. Ето я. Не сме сигурни дали има нещо общо с планината. Те първо ще видим. Така, ето ги метри показателите на границата с Гърция. Това е Кула. Границата е там долу. Това е планината на Галасия. Мерничките пирамиди. Ето ги. Така, вижда се. Незнайна планина в Македония. Сега тук се вижда и връх Кадийца на Цимитли, където планираме да отидем утре. Голена. Съпло. Болгар. Родопи. Включително се вижда и кулата Папорово. Ето, това е цяло прекрасната гледка от тук. Много духа, но времето е кристално. Времето е перфектно. Ето, Славянка, още един път обръщаме цялата панорама. За да може Велина да я види. Защото ти е фен на походите. Тук лошо време. Ето.